Ами господа, и сега правим видео с моята братовчетка. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Okay, he's like, okay. And we're gonna know. Such a big ass игри. Най-нови игри, come on. И сега надолу, газ. И тази игра ми я показа на момче. Дай, покажи я. Каза, че е много страшна и само за оцеляване. Няма смисъл. Дай така да направим са. Върни нагоре. Чакай, няма. Чакай сега. What do we play? Сега. Аре, хора, вие може да ме питате какво да играя или какво да правя. За това, че в коментарите ще сежим тази игра. Тази игра ми показа той. Към Слендермен, само че е Слендрина. Добре, ще видим каква е играта. Тегли се. Oh my god, so bad. 36 мегабайта. Камера, have that thing. 1 мегабайт. 3%, окей. Oh, what the fuck? There we go. Основно ми е бавенето, това направо ще го щупа се малко. Шест процента. Yep. 6% народен. Йоу. Аз няма да теглим тази игра много бавно, ще играем в моите игри. Няма да чакам на 100 хора. Аре, бакуки. Пускаме. Избери игра. Ти си гостен като това, че избери игра. Всичките почти съм ги играла. Добре, избери си игра. This. То не сте ги маш хаос. Добре, крут. Започва. О, не работа какво? Clear. Okay. Oh, okay. Трябва да чистиме гините сега. Комплит, окей. Само гините. Тук ти показва. Clear. Отида. Oh, man. Okay, банана. А дай, какво стана? Чакай, какво стана? Изтваряте. О, motherfucker. Добре, да направя нещо. О, fuck sake. Друга игра. Спокойно се смях. Друга игра. Само се всеки знае. Почваме. Аз съм първи. Я. Може ли да ходим ключове или... Събирам ключове за това, че... Окей. Добре. Хората знаят, че моят компютър в момента е в Норвегия и няма как да си го взема. Поради аз бях в Норвегия преди 10 дни нещо и си прибрах. So yeah. Защо позна? No thank you. Oh thank you. No thank you. Бабе. Yep, you're right. Започваме. Много леко, ама ще го бие. Много съм добър просто. Много добър. 5 секунди игране. Аз съм 12. Монетки. Монетки свазвам. Това е баскетбол.
Играй! Ой, Престани. хочу Умирать! Умирать! Да. Ну не вот что. Бракенби просто. Oh man, stop. Just так, добре. Почвам мас. Повече. Играта ми так. Ама, защо така лагва? Добре, спираме играта. И това ще е за края на деня. За това, че... това ще е за края на деня. That's right. Okay, just got that. So yeah. See you guys later. Yay! Ще си луд.